Здравейте, аз съм Калян и днес ще ви представя не един, не два, а цели 3 фокуса с карти, които са бързи и лесни. Всички могат да ги направят. И ако искате да видите как се правят, ако ви е любопитно, може да видите в края на видеото. Ето вижте, това съвсем обикновено тесте. Подказвам го и на асистента си, който трябва да каже стоп, когато реши. Стоп. Изтегли тази карта, моля. Виж, запомня и я покажи на публиката. Така, хвърли картите. Но това ли беше твоята карта? Да, това. Това беше фокус 1. Това е фокус номер 2. Отново ще помоля асистента си да изтегли карта, като каже стоп. Когато виж тази карта и я покажи на публиката. Благодаря ти. Казвай името си бавно, буква по буква. И, В, А, Н. Значи твоята карта е ето тази, нали? Да. Това беше фокус номер 2. Започваме фокус номер 3. В този фокус асистента ми ще трябва да избере една карта, да я покаже на вас и да я върне обратно в тестето. Това ли беше картата? Не. Добре, това е странно, защото това е единствената карта в това тесте, която не е тройка с пътия. Това беше фокус номер 3. Почва разкритията на фокуси номер 1, 2 и 3. Ще се очудите защо казвам на фокуси 1, 2 и 3. Защото аз всъщност използвам едно и също тесте. В него има 24 тройки с пътии, като те са с по-малка големина от нормалните карти. Ето можете да видите. Така. И 24 обикновени карти, които не са тройки с пътии, естествено. Всъщност объркването от този фокус идва от това, че съм подредил тройките с пътии и обикновените карти през една. Като първата карта е тройка с пътия, втората е обикновена и така. Като последната карта става обикновена. На фокусите, които започват така и карам асистента си да каже стоп, той винаги изтегля тройка с пътия, понеже съм хванал последната карта и пускам така, че винаги най-долната карта, която не е отворена, да бъде тройка с пътия. А пък, когато той тегли карта ето така, всъщност шансът да се падне обикновена карта е 50% и шансът да се падне тройка с пътия е 50%, а пък останалите си мислят, че шансът да се падне тройка с пътия е колкото шансът да се паднат и другите карти. И така, ако картата, която е изтегли, не е тройка с пътия, аз казвам, че това е странно, защото има само една карта в това тесте, която не е тройка с пътия. И показвам така, че да се видят само тройки с пътии. Като съм хванал ето тази карта, която е нагоре и не я показвам в показването на останалите карти. Моля ви, абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесало и натиснете палеца нагоре, за да лайкнете видеото.